БНТ. Господин Пенев, къде ЦСКА изпусна от ръцете си двубоя, за да се върне през второто полувреме? Не започнахме матча както е редно да го започнем. Пропуснахме едно 15-20 минути и получихме логично 2 гола. След това, разбира се направиха някои корекции, задължителен бърз разбор на полувремето и се върнаха в матча. Даже и бих казал, че при ситуация с човек по-малко, ние сме свикнали така нарече, имахме изгодни ситуации и положения за вкарване на трети гол. Не успяхме, получихме гол, така завърши матча, но пък след една седмица остава втория матч, който е и реванш и важния матч. Ние ще бъдем домакини, така че целта е преследване, това искам да кажа. Бориме се за победа и разбира се да елиминираме отбора на Ботев. Това е целта. Двата гола дават ли... Канал 3, извинявай. Чорбаджийски днес игра като титуляр след дълго отсъствие. Как се представи той? Да направи дуспата и след В това... индивидуални разбори няма да влизам. Знаете, че много правя пред вас. Казваш като титуляр, едни са били титуляри, други резерви и обратното така редувам състава. Днес направих 3-4 ротации, т.е. различни футболисти, с цел малко да починат. Все пак ни очакват през 3-4 дни мачове. Нито един мач не подценяваме и трябва да бъдат максимално свежи. Двата гола на чуж терен дават ли много така спокойствие, защото за едно предимство? Не го мисля това в момента. Това в момента не го мисля. Вниманието ми почва да се насочи към мача в събота. И също още друго искам да добавя. Ние все си коментираме съда и това. Днес играха два отбора можещи. Два отбора кадърни, с много добри футболисти. И се получи един много добър двубой. Защо трябва главния сега да го разваля? Даже имам предложение. От сега до края на сезона само той да ни свири. Той дали беше най-добри за 2018? Прекрасен, безпристрастен, идеален, точно. Вие нали ли го харесате него? Моля? Вие нали ли го харесате него? Преди мача не го харесате? Преди мача ли? Да. Защо да не ги харесвам? Те могат, но просто трябва да покажат това, което могат. Нали? И понеже показа, че е прекрасен и че вижда много добре нещата, затова предлагам до края той да свири. Това няма нищо лошо. Нали така? BTV. Добър ден. Това е. А на почивката мотивацията и психологически елемент ли беше най-важен да върнете отбора в играта? Те са мотивирани и концентрирани. Въпросът е, че пропускаме тези 15, 18, 20 минути. Това, което не ми харесва. И не трябва да се случва. Няма значение, че е турнирен матч и че имаме още един матч. Това изобщо не ме интересува. И му казах, това беше първото изречение. Разбраха и отново се върнахме в матча с голове, с добра игра, включително и с един човек по-малко. BTV. Всъщност, кое отсъждане на съдята най-много ви притеснява, защото при дуспите, като че ли се беше... Сега, аз пак и на други пресконференции ви казвам. Идвате, посещавате мачове, записвате ги, гледате ми, изведете ги тези положения и коментирате. Вие искате аз да кажа нещо и после Любо Пенев казва това и онова. Любо Пенев, аз ще го кажа и винаги ще защитавам футбола. Този човек днеска за пореден път развали празника. Разваля празника, това е прав текст. Какво да си говорим друго? Много са положенията. Няма как да не видиш, например, фал в центъра на терена, който е за жълт картон. Игра с двете ръце, не с едната, с двете. И човека подминава абсолютно всичките тези нарушения. Все ми се струва, че не е нормално и не е редно. Не го приемам. Канал 3. Имате предвид фала в атака преди гола на Ботев, така ли? Фала преди втори гол на Ботев. И този. Те са много ситуации. Аз не се фокусирам върху това дали е имало гол или не е имало гол след това. И за идентични ситуации трябва да показва картони, не избирателно. Не след 5 фала картон, след 5 фала картон. Идентични ситуации показваш картон абсолютно всички. Бикелне за изгонване и така нататък. Но окей, нека да си го гледат, нека да си направят този анализ и тези хора да почват да надграждат и наистина да подиграват с нашия труд. Подиграват с нашия труд, това е. На треньорите, на футболистите, на клубовете и така нататък. Но има хора, които са заинтересовани по този начин да върви футбол.
Това ще свърши, рано или късно ще свърши, знаете. БНТ. Да, господин Пенев, все пак да попитам най-бързото решение на този проблем, кое е според вас? Сега не мога да коментираме, кое е най-бързото решение. Канал 3. Казах ви, обградени сме, трябва да разкъсаме обръча. По най-бързия начин. Следващия матч срещу Левски днес излезе на Точно явка. Ще бъде спиран от Станислав Тодоров. Смятате ли, че той е именно от тези обкръжаващи съдии и той на ниво шампионска лига? Мислите ли, че може да се прави? Не, бе, нищо не смятам, давах предложение. Знам кой е съдията много добре. Давах предложение, ако е възможно да има промяна на ряда. Това е. За да може да случим всички от такива действия. BTV. Вие като треньор можете ли да предотвратите втория картон на Бикел? Няма фол. Спиране на гърди, отива на топката и това е. Ще погледна, ще видя, може пък да съм се объркал. Може пък наистина да има фол. Тактически, примерно, с няма. Те разбирам какво ме питаш тактически. Матча върви добре, за да правя каквито и да промени. Плюс това ние имаме 3 смени, ние не можем да направим 8 смени. Така, значи, има си момент, в който трябва да се направи тази промяна и някаква причина. Аз съм доволен от момчетата, с изключение на тези 15-20 минути. Първото по време. Доволен съм и нещата са добре. Ще си говорим, ще работиме и отиваме за следващите мачове, които ни предстоят. Господин Пенев, турнирен характер на купата показва, че 2 гола на чуж терен въпреки загубата са сериозно нещо. Какво по-различно ще бъде в реванша? Какво смятате, че трябва да промените, ако смятате, че... Аз го казах. Да започнем да играем футбола, който можем и го показваме от първата секунда. Това е. BTV. А как си обяснявате колебливото начало, защото ЦСКА влезе толкова неуверено? Ами, как? Имам си обяснение, но не мога да ги го споделя в момента. Има си причини и знам къде е. Благодаря ви, колеги. Благодаря и аз. Колеги, треньор Ботев Николай Киров е на ваше разположение след първата полуфинална среща в турнира за Купата на България срещу отбора на ЦСКА София. Завършва в резултат 3-2 за Ботев. Ще чуем няколко коментарни изречения от господин Киров за двубоя, след което и вие ще имате думата за въпроси към него. Заповядайте, господин Киров. Мисля, доста така емоционален и интересен двубой се получи днес с доста голове. Играта беше така надприливи и отливи. Може би за така в тези определени моменти един от двата отбора имаше инициативата. Радвам се, че победихме. Разбира се, моето желание беше да е с друг резултат. Трибуна Пловдив. Какво се обърка след 2-0? Така, допуснахте един гол с спорна дуспа, може би. Не знам дали са гледали положението. В крайна сметка и през втората част те с 10 души, вие не успяхте да ги притиснете и те стигнаха до 2-2. След 2-0 така, едно отдръпване се получи в играта ви. Не мисля, че има такъв момент. Успяхме да ги притиснем твърде късно. Именно там беше разковничето на двубоя, след червения картон, който получиха отбора на ЦСКА. Тогава трябваше методично да търсим повече подаване, за да може да притиснем отбора на ЦСКА пред неговата врата. Обратното, ние започваме да играем директно, което нито е нашия стил, нито беше нашето желание. И всички знаем, че отбора на ЦСКА притежава бързи състезатели в атака. Този директен стил е по-приемлив за тях. И това беше причината, поради която ни изравниха, докато вече в последните минути именно това направихме, започнахме да се подаваме и да държим по-трайно топката, да търсим повече извеждащи подавания. Нещата се получиха, отбелязахме трети гол, мисля, че имахме ситуация и за още един. Канал 3. Смятате ли, че днес лявата част за защитата на Ботев бе проблемно, тъй като почти всички атаки на ЦСКА минаха оттам? Казах, че отбор на ЦСКА притежава доста скоростни футболисти. През първото по време ние пък атакувахме от лявата страна, направихме почти всички ситуации от лявата страна. Значи през втората част, действително така бързите ни състезатели по двата фланга се умяха да изскочат на няколко ситуации. Но като цяло, мисля, че се получи така и двуостър бой в дадени моменти. Пак го повтарям, аз съжалявам именно за момент след червения картон, когато
трябваше да държим по-трайно топката, не да играем директно. BTV. А как си обяснявате точно този директен стил на игра? Със сигурност не са получили такива инструкции на почивка на вашите футболисти, що се получи това стъписване в отбора за няколко дни? Не емоция. Значи, те са живи хора, нормално така да ги води и тях играта в дадени моменти. Хубавото в цялата ситуация беше, че последните 15 минути именно спряхме с този директен стил. Започнахме да комбинираме и тогава се получиха ситуацията пред вратата на ЦСКА. Трибуна Пловдив. Какъв Ботев да очакваме в реванша? Имате сега аванс, но пък те определено ще атакуват. Вие ще се затворите ли или ще опитате да се надигравате с тях? Ще търсим нашия стил на игра. Ние не сме отбор, който се затваря. Обикновено търсим повече в атаката, но каква ще е стратегията, ще мислим след двубоя с Лудогорец. Канал 3. Господин Киров, вие никога не коментирате съдийството, но преди мача Любослав Пенев се оплака от съдията. Смята ли, че това внася допълнително напрежение преди срещата да се говори превентивно против съдиите? Не, аз сега няма да коментирам тази тема. БНТ. Смятате ли, че изпуснахте всъщност инициативата при 2-0, можете да вземете и по-сериозна предина? И другото, което е... Съгласен ли сте, че ЦСКА, че Ботев, за да продължи, ще трябва да играе за победа на реванша? Да, с този извод съм съгласен. Изпуснахме инициативата след червения картон. Когато бяхме с човек повече, за около 15 на 20 минути тогава изпуснахме инициативата. Има такива моменти в двубоя. Това, че пак ви повтарям, има емоция вътре, състезателите се водят от играта. Това, че има такива моменти в двубоите. Трибуна Пловдив. Взел ли си Ботев полука от преди години, когато отново поведохте на Славия с 2-0? Те вкараха тук един гол, оставиха си шансовете живи и в крайна сметка продължиха след реванша. Днес се получи нещо подобно. Реванш ще покаже дали сме се взели полука. Това е първата част от двубоя с ЦСКА. Реванш ще покаже тези неща. BTV. Казвате, че ще играете вашия стил в реванша, което може и да е рисково. Оправдали ще е риска при положение, че може с една разумна игра да запазите предината и да се позирате. Всичко може да стане. Пак ви повтарям, стратегията ще правим след двубоя за първенство срещу Лудогорец. Сега по най-бързия начин трябва да възстановяваме състезателите и да мислим за първенство. Какво предимство за ЦСКА е това, че те играят на армията в реванша? Вижте, съвременният футбол, особено така и последните години, е показал, че в кой двубой си домакин при тези елиминации не е чак по такава голяма важност. И с нощи някой двубой шампионство го показаха. И това, че излизаме и се надиграваме другата страна. БНТ. Синкиров, за разлика от ЦСКА, който според мен, пък не само според мен, ще хвърли основно сили спечелването на шампионската титла, купата би била бонус. Може ли да се каже, че Ботев пък е на обратния полюс и хвърля всичко за купата, с оглед на класирането в първа лига и първата шестица? В такава ситуация сме, че трябва да гоним и първенство. Имам предвид, че при определени обстоятелства пък четвъртото место може да даде бараж за класиране в Лига Европа. И това, че след като се играе и заиграе реванша с отбора на ЦСКА, тогава ще правим пък стратегията за това как да кои двубои и какво да се гони. Трибуна Пловдив. Как на вас лично ви се вижда един матч Локо Ботев в финалния двубой? Това би бил наистина исторически двубой за Пловдив. Вашето лично мнение, усещане, защото Ботев реално е на 90 минути от такъв двубой, а за Пловдив това ще е наистина голям празник. Към момента не мисля изобщо за финала. Мисля за мача с Лудогорец, това как да елиминираме ЦСКА. Там са мислите. След това вече ще се коментират евентуалните съперници. Радо Терзиев наказан ли е за мача с натрупани картони? Мисля, че има билети. Си искам не се съглася с колегата. Смятам, че ЦСКА ще вложи еднакво сили в първенството и в купата. Смятате ли, че това може да е предимство за Ботев, въпреки че и двата тима имат много сериозни мачове? Днескашната среща показва така една равностойност в изявите на двата отбора и това, че не мисля, че някой ще има някакво голямо предимство. Реванш е въпрос на концентрация, на това, кой ще допусне по-малко грешки. Но пак го повтарям, в момента нямаме време да мислим за реванш. Други въпроси, колеги? БНР.
С оглед на предстоящия матч за Лудогорец, за който говорихте, Ботев е един от отборите, които са побеждавали Лудогорец. Смятате ли, че може да компенсирате загубата от дома от Черно море с нещо повече срещу Лудогорец, с оглед четвъртото място? Всичко е възможно. Нека да видим така утре в утрешния ден на кои състезатели ще може да разчитаме. Ще има наказани, най-вероятно ще има и леки проблеми като травми, но ние не отписваме абсолютно нито един двубой. 100% Ботев ли ще видим в матча с Лудогорец? Вижте, ние нямаме друга алтернатива в момента, поне до завършване на реванша. Нормално ще има най-вероятно някакви ротации, тъй като не се събират мачове през 3 дена и ще продължат след това да бъдат през 3 дена. Но от утре започваме да мислим за отбора на Лудогорец след събота за реванша ЦСКА. Колеги, благодарим ви за вниманието. Ние играхме да спечелим матча, но разни фактори като съдийството пак не ни позволиха. Това е подигравка с футбола, това днес къде достава на този матч. Какво точно визираш? Визирам дуспата първата за Ботев и втория гол, абсолютен фаул за жълт картон в центъра. Той играе и ни вкарват гол на контратак. Нормално. 2-0, трудно се обръща матч, но ние въпреки всичко се умяхме и с човек по-малко. После хамбал има тук в полето, правят се на удари. Като даде една дуспа, като има втора, не се дава. Убийство на футбола. Това правят тия съди и ясно, че се поръчка. Тези два гола, които бяха да карат, все пак да остават сериозни шанси на чуж терен на турния ред. То се вижда, че ние сме по-стойностни отбор. То се вижда, че ние сме по-стойностни отбор и аз мисля, че ние ще продължим въпреки тези неща, които се случват. Повече гола разлика, но важно е да подходим максимално концентрирано за реванша, да сме с бистри глави и мисля така, че сме концентрирани да не допускаме такива грешки, само като през второто по време, ни 15 минути така малко лактушени от наша страна, но това казвам, важно е така, че се представихме добре и трябва да си за реванша да мислим само позитивно, с хладен ум, но преди това е мач в разред. Тези два гола за ЦСКА какво оставят за съперника? Два гола чуждерен, знаете правилото и е доста неприятно, но ние ще се постараем така в София да не допуснем гол, естествено, ако може да победим. Но пак казвам, сега трябва да починем, имаме матч за първенство и след това ще мислим пак за матч. Отново вихрено начало, два гола, както преди година срещу Славия, но пак се върнаха спомените. Те така вкараха един гол на чужд терен и след това продължиха. Сега нещо подобно се получава. ЦСКА вкарва два много ценни гола, реално. Аз се надявам, че сме си взели полуки от този матч, който беше с Славия и мисля, че подходим по коренно различен начин. Важно е, пак казвам, да сме много концентрирани на реванша и да не допускаме такива елементарни грешки, които днес се случиха. Те не бяха много, но пак допускаме така положение пред нашата врата. Но пак казвам, сега мислим за вашата Лудогорец. Коментарите и за дуспата, която бе свирила в полза на ЦСКА, имаше ли? Нямам представа, не видях, става много бързо. Нашия човек Джонатан свърли на шпагат и не видях къде го удари. Толкова ще го гледаме, но що ми е дал, сигурно има. Реванша не е пред феновете на Ботев. Това слабост ли е или? Според мен те ще дойдат, ще ни подкрепят, както днес го направихме в София.